А нещо, което струва ми се, ще представлява интерес и за вас, както и за мен, докато подготвяхме днешното предаване, да си припомним в началото, в рамките на няколко секунди, кои бяха най-добрите вратари на полусезона, тогава, когато кампанията през 2023 приключи, за да можем да направим една съпоставка спрямо хората, които в края на годината са се представили на най-добро ниво. Максим Ковальов, Динко Хоркаш, Густаво Босато, Мартин Величков и Матвей Игонен бяха най-добрите петима вратари спрямо от техните цифрови показатели през есента на 2023 година. И сега вече насочваме поглед и към следващата таблица, тази, която ще ни покаже кои са се представили най-добре в хода на цялата кампания. Максим Ковальов запазва своето първо място с индекс от 44,87. Ще поговорим, разбира се, и за хората, които са под него. Виждаме някои размествания. Бойко, ще се съгласиш първи ми въпрос за вратарите да бъде към Данчо, разбира се. Даже щях да се чувствам неудобно, ако ме беше попитал. Данчо, Максим Ковальов, говорихме си за него в хода на целия сезон. Факта, че през есента е бил на първо място, през пролетния дял също и в цялата картина има такъв сериозен аванс пред втория, прави ли го според теб най-добрия вратар в FBET Лига? Отново казваме, що касае числата. Най-дишен свой преди 10 години каза нещо много мъдро за статистиката, че тя като сукмана една жена показва доста неща, но не казва всичко. Подобно е положението и около Максим Ковальов. Безспорно, наистина, украинеца направи много силен сезон с Пирин. Между другото, за втори пореден сезон Пирин случва наистина на вратаря. Преди това в лицето на Янко Георгиев, сега и с Максим Ковальов. Поздравление и за Миро Митев, треньора на вратарите. За съжаление, усилията на Ковальов не стигнаха да спаси отбора, но като детайли, това, което мога да кажа, че самата роля, в която влизаше в огромна част от мачовете Пирин, като не бих казал аутсайдер, но отбор, който се опитва предимно да не загуби своите мачове, даваше възможността Максим Ковалев в тия игрови 90 минути да има много работа. Той се справи много добре. Няколко пъти тук съм казвал и страхотната симбиоза, която се получи, особено след нова година, между стила на игра на Пирин, леко прибран в собствената половина, разчиташ на бързи преходи на контратаки и страхотната успеваемост на Максим Ковалев в тия удари извън голямото наказателно поле. Пирин наистина до голяма степен лимитираше чистите възможности за отбелязване на гол пред Максим Ковальов и даваше възможност на своя противник, след като дълго време се опитваше и нищо не може да прави, да започне да преминава през тая стратегия с далечни удари. Това беше идеално пък за Ковальов и наистина огромна част от тия спасявания бяха точно такива. Сега, дали е бил най-добрия вратар? Трудно ми е да ти кажа. За мен най-добрия вратар по една или друга причина, последните, може би, 15-20 кръга, не съм ги борил точно, 15 на кръга, може би, не е игра. Говоря за Динко Хоркаш, това е човека, който изключително много дигна нивото на вратарите в България. Разбира се, няма как да омаловажим приноса, доброто представяне на останалите хора. Но ако искаш да влезем в конкретика, вече ще го правим като имена. Наистина няма как да избягаме от това, че първо Максим Ковальов може би наистина комплексно заслужава да бъде на първа позиция, защото има почти всички изиграни мачове като игрови минути. 34 виждаме, само Дилгеров е с повече от него. Сухи мрежи 8 и то за постижение като отбор за Пирин, има предвид отбор, който се бори за оставане, никак не е лошо. И забележи огромния брой спасяване, 140, с каква огромна предина е през останалите. Пресечени центриране, да, 50. Никак не е лошо постижение. Съпоставено единствено Анатолий Господинов има с 10 повече от него. Бойко, колко трудно ти е да повярваш на теб, че Максим Ковальов може да остане в Пирин във втора лига на база представянето му, което видяхме през целия сезон? Пирин бе добрата стъпка на Ковальов за евентуалното му показване на българския пазар, за евентуалното добро впечатление, което той се умя да направи. И от тук насетне всичко е въпрос и на малко на договорни отношения, на обещания или не, на поглед напред в бъдещето като перспектива, какво е добро за този човек. Ясно е, че най-нормалното нещо е да очакваме да има интерес към него. Но едва ли този интерес ще бъде извън границите на България на този етап. Не очаквам нещо такова. По-скоро бъдещето на Ковальов ще бъде свързано и с това,
кой по какъв начин от водещите отбори в първа лига си представя евентуално неговото присъствие в състава и по какъв начин гради стратегията си за вратарския пост. Защото тук едно лично така, мнение на човек, който е бил само с офанзивни функции, но нивото на вратарите в България и на българските такива, и на някои имена, за които и сега говорим, чуждестранни, в моите очи прогресивно расте и ние виждаме много качествени и млади момчета, които влизат, захапват, казваме в футболен жаргон, които се появяват на картата и това е много добър атестат, което прави конкурентната среда още по-сериозна. И това е свързано и с бъдещето както на Ковальов, така и на всеки един друг евентуален трансфер на вратарите в България. Между другото, трима български вратари в топ-5, нещо, което струва ми се потвърждава и твоите думи. На второ място Анатолий Господинов. Данчо, струва ли се, че всъщност той през цялата кампания остана леко в страни от прожекторите. Много често говорихме по-скоро за други вратари, но очевидно с тези добри показатели, които има, така е на едно добро ниво и се е представил достатъчно стабилно в хода на всичките двубой на неговия тим Арда, след като заема втората позиция. Анатолий Господинов е вратар, който в никакъв случай с представянето си не изненадва хората, които се занимават с подготовка на вратари в България. Да отметнем, че нямате родствена връзка. Да, точно така. Той пропусна първия мач, не си спомням по каква причина. Иван Дичевски пази първия мач на откриването на Ебет Лига с Арда. Оттам нататък, така доколкото виждам, още един мач също е пропуснал. Като цяло много стабилен, много сигурен вратар. И не бих казал, че е блестял в поредица от мачове. Просто и игровия стил на Арда е такъв, че рядко отбора изпадаше в девета глуха, казвам на футболен език, така че да разчита на фамозни спасявания на вратаря. Но винаги, когато беше нужна точната, адекватна намеса на Анатолий Господинов, така че той да задържи Арда в матча или да задържи предимството, което има Арда в този матч, той се намесваше. За мен е абсолютно никаква изненада. Анатолий е, смело бих казал, вече наистина много изграден и много стойностен вратар, разбира се, за параметрите на българската ФБет лига. Един вратар, който съвсем спокойно може да кажем, че беше един от водещите футболисти на Арда през този сезон. А иначе, връщайки се към Максим Ковальов, сега просто виждайки Бойко, че стои до мен, сетих за това, което каза. Точната дума беше наистина стратегия за водещите отбори. Единственото, което би попречило според мен на Максим Ковальов да бъде част от водещите отбори, е точно тая стратегия, която именно водещите отбори започва да изграждат в последните години. Е много ясна тенденция за вратари над 1,90. Единствено това би попречило на Максим Ковальов наистина да се пробва и да опита наистина да застане под рамката на, примерно, на топ 4 от отборите ни. На трето място Густаво Босато, на четвърто Янко Георгиев. Данчо, ти спомена, че той също направи страхотен сезон. На пето място Иван Дюгеров с пропуснати, ако не се лъжа, 5-6 игрови минути изобщо в целия сезон в ФБет Лига. Вече стана ясно, че Иван Дюгеров ще напусне Черноморе. И за да завършим темата за вратарите, Бойко, според теб даде ли каквото може и трябва на българския футбол? Взе ли съответно каквото може и трябва и време ли е за следващата крачка? Говорим за вратар на 25 години. Много подходящ, бих казал, идеален момент за тази раздяла, защото всичко, което ти каза под формата на въпрос, е така. Той взе и даде каквото може, клубът съответно взе и даде каквото може и тези 5-6 минути бяха просто за сбогуване с публиката. Така че един човек, който от първата до последната почти минута бе сигурен страж и в основата на много добрия сезон като резултати въобще на клуба му. Така че много му симпатизирам, защото освен спортно-технически, аз наблюдавам и отношение, и поведение, и послания, които един състезател отправя. Така че пожелавам успех, дано да намери по-доброто място, на което да се развива и да върви в възходяща посока.